Ама ще се откъсне, много е малко. Те не е за такава риба, така. Щом с това влакно издадих такава. Аз не мога да го дигнем сега, виж. Виж, това ще се скъса, ако го дигнем. Оставяй го долу, оставяй. Не мога да я извадим. Рос, искам да видиш с какво тънко влакно, възможно най-тънкото. Виж го. Обаче не мога да му извадим кукичката. Тя е миниатюрна, братче. Искам да видиш кукичката. Само я снимай, моля ти се. Виж за какво говорим. Гледай какво прасе, с какво тънко. Дай сега да го пуснем. Ще снимаш и да го пуснем. Спокойно. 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 Айде, слънчице. Айде. Това беше много хубав шаран за пълнене. Много. Айде. Айде, изчезвай. Айде. Ей.